Пихме кафенца, сега ще ходим към Петрич. Сега като замисля да кажа на това Цайко Дянков. Ей, Цайко, тук Гърция, дето е най-фалиралата страна на света, е по-яко от България, бе! Тапанар! Виж ги фалиралите гърци, колко са по-добре живеете, са по-добре от нас. Та да срам, бе, Цайко! Да се махаш там в Америка, не та знам откъде си дошъл. Бенджи Зак се звезден, принц, лека нож. Изми си краката и си лягай. Цайко, нищо не разбираш, само знаеш да крадеш. Гад, мръсна, долна свиня. Гибя. Политическа гибя. Всички сте гибиви, не върне срам, бе. Гадове, толкова не може да се роди в тази държава един свестен политик да поведе хората към нещо позитивно, нещо да мислят, да бачкат, да се чувстват добре, си гледат децата. Не такива гиби като вас, смотани, некадърници, зли гадове, да не управляват. Драйфа мисля от вас, тапанари такива.